на депозити. Bitcoin, blast from the past. We have been here before. В момента много хора са много скептични на тема биткоин. Край, умря. Биткоина се провали. Ма ти реално като замислиш, то какво стои изобщо зад биткоин? Защо хабим толкова много ток? Почват хората, които не са си изяснили тези въпроси, пак да им дълбаят главата. И почва една несигурност, почва едно такова, как да кажа, едни съмнения. И забележете blast from the past, което означава, нека да си припомним така миналото и преди сме били тук. Това е твит от Dan Held на 14 януари 2015 година. Разпродажбата на биткоин продължава, ходъл. И виждаме тук, имали сме дип до $220. Тявам следния въпрос. Към вас, зрителите на Доброто крипто в момента, които гледат на живо и които гледат после на запис. Бихте ли искали да сте закупили биткоин на 14 януари 2015 година на цена от $220? И сега съм сигурен, че 90% от вас ще кажат да. Защо обаче? Защото веднага ви излезе елементарната сметка в главата. Ако бях купил биткоин на $200 и сега го продам на $40,000, ще направя $39,800 печала. Елементарни сметки. И това е единствената причина, поради която бихте искали да купите биткоин на $200. Заради печалата, която бихте реализирали сега, днес. Dan Held не си е продал биткоините, като сме паднали на 220. Не знам кога е купил и не знам колко е купил. Никога представя няма. Най-вероятно е купил на $300, може да е купил на 500, не знам. Това е one week candle. Значи това тук е месеци подред. Цената е падала, месеци подред. Отново, това е 2015 година януари. Това е малко преди началото на следващия булмаркет, малко след края на предния булмаркет. Както и да е. И мислята беше следната, че циклите си вървят. Едно и също. Нищо не се променя. Абсолютно нищо не се променя. Имаме дип, имаме корекция, имаме bear market. Тия, които не знаят какво купуват, се притесняват много, че цената се е променила. Защото, това е 2015, предният връх е $1,200. Предният връх, който е от 2013 година, е $1,200. Да не отварям чарта, знаете. И сега идва следния въпрос. Бихте ли искали да бяхте купили биткоин 2013 година на $1,200? Отговорът ви естествено ще бъде да. Защо? Защото ако бяхте купили биткоин на $1,200, сега на 40к, можете да го продадете за 38,800 печалба. Доста добре звучи, нали? Бързата сметка. Купувам тогава, телепортирам се днеска, продавам и много набързо печеля много пари. Но не се замислите на хората, които са купили на 1200 и които трябва да държат 3 години, докато излязат отново на печалба. Те през какво са минали? Дали им е било лесно? Така че тази корекция, която се случва в момента, начало на bear market ли е, корекция ли е, не знам. Казал съм аз какво мисля, какви проценти шанс давам на едното и на другото. Е много добре, защото наистина ще изкара от пазара хората, които не разбират крипто. Хората, които купуват нещо просто с надеждата на бързо да направят едни печалби. В крипто няма място за такива хора. Така че да, това е много добре. Ще отсипи пазара. Всеки купува биткоин на цената, на която той заслужава. Всеки купува биткоин на цената, на която той заслужава. Някои са го купили на $1,200 2013 година. Други са го купили на $200 2015 година. Трети го купиха на $60,000 2021. Други го купиха на $20,000 2020 година. Dan Held, Bitcoin Sell-Off Continues, ходъл, 14 януари 2015 година. Искате ли да бяхте купили тогава?
2015 на $200? Искате ли да бяхте купили 2013 на $1200, който е върха? Искате ли да бяхте купили на $10,000 2020 година? Ако отговорът е да, много е важен въпросът защо. Ако отговорът е чисто и просто да мога да продам сега да продам на печалба, това е грешен отговор. Това е грешна причина. Не купувайте нещо, което не разбирате. Не купувайте биткоин с идеята, че бързо запокатеете.